Здравейте, здравейте! Стоманата ви разказа как се размина на Косъм от катастрофа. Докато монтирах видеото, се наложи да гледам отново този момент от живота си и не искам той да се повтори. Затова взех решение да намаля карането и да увелича тренировките. Тук се отбиваме, има един много приятен, сгоден паркинг, на който може да правим змейки и осморки. Миналата седмица бях веднъж и сега ще ви го покажа. Ето това е паркинга при Ветско Каляне. Доста е широк и спокоен, чудесен за тази работа. Ето в тази част. Харесал съм си тия два маркера и около тях сега ще правим осморки. Сядаме удобно на мотора. Първа и лекинко. Back to basic. Body, head, bike. Значи, този мотор е доста тежък. 270 кг. Ако мога да го контролирам с ниска скорост, значи мога да го контролирам и на високи предавки с висока скорост. Това е идеята. Честно да ви призная, чувствам се доста вдървен. Ако имах една камера отстрани да се видя на какво приличам, щеше да е много добре. Да видим дали мога да правя две неща едновременно. Всъщност аз правя доста повече неща едновременно. И придържам задната спирачка с крака, съединителя, гъста плавно, въртя си главата и гледам къде влизам, къде излизам и така нататък. Вече 15 минути се въртя тука. Осморките ми станаха по-стегнати. Вече започвам да застъпвам линиите и е време да се преместя на друго място, да дигнем нивото. А то е ето тук. Значи имаме линии, между които трябва да сместим мотора. И разни пукнатини, които оформят един правоъгълник. Така, започваме. Ето тук от външната страна завойче, значи трябва да минем така. Така. Получава се. След 15 минути въртене тук имам правилните референтни точки, кога и на къде да погледна, кога да завъртя кормилото. И въпреки, че не съм толкова уверен, колкото ми се иска, успявам да сместя този голям мотор в очертанията, които предварително съм си набелязал. А хубавото нещо на осморката е, че сменяме ляво с дясно, упражняваме и единия завой и другия едновременно и не ни се завива свят. Само да ви кажа, че тук има и едни опасности, за които трябва да сте добре запознати. Виждате ли ги тези следи от дрифтане на автомобил? Тъй като това не се харесва на местните обитатели от къщите, са разпиляли болчета и пирони навсякъде. И ако дойдете да карате на този полигон, не се очудвайте, ако си тръгнете с спукани гуми. Това нещо ми го каза едно приятелче и направо... Как може, бе, хора? Има толкова малко места в София, където може да се упражнявате, да карате кола, мотор, без някой да ви обезпокоява и да сложите пирони. Някой, който живее в тия къщи.
харесва бръмченето. Явно. Затова ще отида да видя един друг паркинг, на който съм бил няколко пъти. Дали е подходящ за тази цел. Защото, доколкото си спомням, има доста неравности. Даже моя мотор често закача, като минавам от тук. Лоп, лоп. Така. Като гледам, и тук има дрифтеджи. Малко е по-мръсно. Може би в тази част, където е по-чисто. Видим от тук, ако го сместя до бордюра. Насам. И тук пак има пепел. Не, този паркинг не е подходящ. И с всичките тия бабуни, дяволите. И къде да караме? При пироните, освен. Вие знаете ли някой свестен полигон, където можете да отидете и да карате необезпокоявано? Така да си тренирате. Че обикновено на паркинзите излиза някой охранител и казва: махай се от тука, моторист! Или пък викат полиция. Като казах полиция, чел съм по разни форуми, че тия места като този паркинг расти ги знаят много добре и ходят и проверяват от време на време. Ако има някой татко да учи детето си да кара, като например там с оная кола, опа, що караш ти без книжка? Зам глоба. Добре, къде да караме, мамка ми? Къде да караме? Къде да се упражняваме? Искаме да караме в безопасна среда. Искаме да придобием знания и умения. И между другото и мен са ме проверявали на този паркинг. Правя си аз осморки и идва господин полицай. Категория имаш ли? Имам. Какво правиш тук? Какво правя? Карам си, упражнявам се. Това паркингче е хубаво. Мисля, че е достатъчно широко. Това тук не става. Има много пепеляк. Също съм чувал, че тук има голяма база на СБА някъде, в който има полигон. Дали може да се ползва, не знам. Ето я да завием и да видим. Това е базата на СБА, само че отвън. Тук някакви строителни материали са натрупали, тръби. Оле, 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 оле. Това е полигона, за който ви говорех. Пълно е с строителни отпадъци и какво ли още не. Не става. Тук обръщаме и се връщаме. Всичко е разрушено, чупено, изоставено. Къде да практикуваме? Само се избиваме по пътищата. Терикат такъв. Идиоти, пълно с идиоти. Така, ето го и главния вход на СБА. Съюза на българските автомобилисти. Трябва да има и СБМ, Съюз на българските мотоциклетисти. И да си направим едно полигонче, да се упражняваме. Жик. Аз сега се връщам в реалността. Започвам да се боря с трафика на Горубляне. Пожелавам ви приятен и успешен ден. А на мен ми пожелайте, ако е възможно, да избягвам всички опасни моменти. Пешеходната пътека е само на 10 метра по-надолу. Чао!
И до нови срещи!